А сега на сцената ще поканя Снежанка и прекрасните джуджета от театрален клуб "Маските" при Център за подкрепа за личностно развитие Общински детски комплекс Петрич с ръководител Зорка Вълчева. Те ще помагат на дядо Коледа да раздава лакомства на всички послушни деца. Вашите аплодисменти отново, дядо Коледа! Добре си ни дошъл! Аплодисменти за прекрасните джуджета и Снежанка! Дядо Коледа, здравей! Добре дошъл! Джуджетата и Снежанка пристигнаха преди теб. Разбрах, че доста екстремно идване си, нали? Добре, но нашите деца го заслужават. Децата на Петрич най-послушните, нали така? Разбира се, най-добрите и послушни деца. Предполагам, вече си получил хиляди писма. Джуджета, вие работите ли усърдно за подаръците? Снежанка, ще помагаш ли? Ма много. И сега ще трябва да ни раздадеш лакомство. Ние това ще чакаме. И ще трябва да слушаш много желания за подаръци, които да изпълнявате по-късно. Обещал е. Аплодисменти отново за дядо Коледа и неговите приятели от клуб "Маските". Прекрасната Снежанка, може да се настаните на пейката на нашата сцена. И сега, както всяка година, скъпи родители, малко търпение. Дядо Коледа ще бъде тук до последното дете, което ще се качи на сцената. Ще ви помолим да се качвате от тази страна.